Със скромна церемония на летище София днес бяха изпратени първите български спортисти за Олимпиадата в Рио-де-Жанейро, която започва на 5 август. Бегачката Силвия Дънекова и състезателката в спортната стрелба Антуанета Бонева са първите, които отлетяха за Бразилия. На заминаване генералният секретар на Български олимпийски комитет Белчо Горанов пожела на двете спортистки да се представят по начина, по който са се подготвили за най-големия спортен форум, както и да се върнат горди от това, което са постигнали в Рио. Дънекова, която ще стартира в бягането на 3000 метра стипъл чейс, заяви, че самото участие на българските спортисти на Олимпиадата е голям успех. Антуанета Бонева пък изрази надежда, че би могла да се бори за медал, ако всичко е наред и има ден.